Безкрайно сме щастливи, че тази вечер сме на представянето на стихосбирката на нашия баща Роман Младенов. Стихосбирката се казва «Постигни цвете» и е неговата дебютна стихосбирка. И искаме просто да кажем колко сме щастливи за него, колко много се гордеем с него и какво голямо вдъхновение за нас е сбъдването на тази негова мечта. Браво, татко! С гордост я поставяме в своите библиотеки и препоръчвам на всеки вас да направи същото. Да. Я вчера три буквы. Сами? А, так точно не перестанет. Сидите на первом. Попутал.
Я думаю, что мы хотим, чтобы
Здравейте, добър вечер, скъпи гости. Който има нужда да се настани, да се облегне, заповядайте. Така, днес е световния ден на поезията, наред с първа пролет. Честита първа пролет на всички, въпреки дъждовото време. Дошли сме тук, за да прочетем и отбележим една прекрасна книга, разкошно издание, дебютната книга на Румен Младенов, Кръстино цвете. Аз съм Галина Попова, главен редактор в издателство Еквие. Благодаря на нашите домакини Кареате, които са изключително мили и любезни. Надявам се, обстановката и мястото да ви харесат. И тепърва да откривате ползите и полезностите, още повече, когато е хубаво времето, навън има прекрасна градина. А сега на въпроса. Имахме за цел да представим поне до някъде една малка част от текстовете, да създадем такава красива корица, която да отговаря на съдържанието на книгата. Надявам се да ви хареса, т.е. не вие ще споделите дали е така. Но за мен като човек, при който пристигат ежедневно купища имейли с предложения да издаваме поезия, наред с много други жанрове, смея да кажа, че това е едно от най-хубавите ни обладения през миналата година. И се надявам тя те първо да срещне своите нови читатели, за което в момент ти ще имаш заслугата. И да пожелавам, те първо да развиваш тази своя скрита дарба, която на пръв поглед за човек, който не те познава, аз те познавам скоро, но смея да кажа, че ти тук си разкрил много фини черти от душата си и много скрити качества и прозрения и философски, най-вече философски и житейски прозрения, за които аз ти благодаря, защото до тук казвам, че съм горда като твой издател, но тук нататък ще кажа, че съм горда и като твой читател. Книгата наистина е разкошна и за тези от вас, които все още не сте я докоснали, моля заповядайте. В края на вечерта, някои от вас успяха вече да си я закупят и да си вземат автограф, но края на вечерта е специално за тази цел. А сега бих искала да обърна специално внимание и на дамата до мен, Галя Петрова. Това е художникът на корицата, с която от 2 години вече успяваме да създадем ни така изключителни книги. И при нас важното е, тъй като много от вас предполагам, че не са чували за издателството, е нормално е, аз не се притеснявам и вие не се притеснявайте, ние тепърва започваме, стартирахме в началото на 2019 година, но до момента вече сме реализирали над 70 проекта. И при нас книгите не се издават на конвейер, ние издаваме с мисия, книги с душа, вие ще го усетите. Така че, дами и господа, скъпи гости, скъпи домакини, заповядайте на тази прекрасна вечер. Сега давам думата на Румен, който се вълнува изключително много. Няма защо, заповядайте от много логича и приятели. И успех! Благодаря ви, че сте тук. Добър вечер и от мене и честит празник. Галя беше така добра вече да ви кажа за този двоен празник. Той е троен, защото съм заедно с вас и то е формата, в който не съм бил.
така сме се събрали в такъв състав, че всеки от вас имам спомени и то са все скъпи спомени. Всъщност част от тях са и вътре в книгата. Значи ще се постараем с голямата дъщеря. Да ви представя няколко от стихотворенията и с риск да станат досаден ще ви разкажа и няколко изречения за това какво как се е движило в моите поетични опити. Започнах да пиша стихове от малък. Честно казвам, първото нещо, което ми беше попало за писане на стихотворение, беше в учебна тетрадка от трети клас по български език и литература беше зададено следното задание: напишете стихотворение на тема лакомни като кошо, останало му лошо. Аз написах такова стихотворение, прочетох го в класа, спечелих, да се каже, първа награда. Не бих го публикувал по никакъв начин. След това през годините съм се опитвал да пиша, но това е... Говоря после малко повече за процеса на писане при мен, но освен чувствата, освен страстта, която те води, това е и умение, което се развива през годините. Така че първото стихотворение, с което ще започнем, стихотворението Обречен. Той е първото стихотворение от стихосбирката. Далеч не е първото ми стихотворение въобще, но да речем, че първото, което аз лично много си харесвам и го харесвам и до ден днешен. Така че ще започна да чета. Но за цвета ще минем отзад. Може да ти е по-спокойно, ако ти държиш микрофона. Принципа. Добре. Давай, смело. Микрофон е едно много хубаво скривачче за ръцете. Сега ще държи папка с листове, така че... И така започваме с Обречен. Спускам се шеметно с мощна стихия. В бясна гонитба с живота суров. Превъзмогнал земния плен и магия. С омраза, родена в пепелта на любов. Вожда е изкрящ, буревестник бездомен, влюбен в грохота на черни вълни и гневно събари ураганът огромен, пусти, безбрежни, бездушни скали, свире по рева, ранена лавина, съзрява безкрая на стръмния склон, пехти гласът ми над снежна пустиня, прегазал на времето нежния стон. И летя се така, устремена стихия, разрял и надмогнал живота суров. Такава е моята зла Орисия, да бъда аз вечен и винаги нов. Повечето от вас знаят, че аз съм човек сравнително пунктуален, организиран и то е, защото съм се научил през годините, заради моята разсеяност да се компенсира с подреденост и така да бъда не само романтик, а и прагматик. Имам две такива стихотворения в стихосбирката. Няма да ги четем тях. Започнах първоначално с писане на стихове с рима. Може би всеки, който се опитва да пише поезия, началото, каза може би, аз съм любител, нямам богат опит, се опитвам да започна с писане в рима. После обаче, събирайки в себе си чувства, впечатления, а и може би и житейски опит, в един момент се усещаш, че мисълта ти може да тръгне по начин, по който не е задължително да имаш рима.
дали е поезия, дали е събели стихове, това не е толкова важно. Важното е, че излиза нещо, което на мен лично си ми харесва и съответно сега изподелям и с вас. Така че следващото стихотворение, то е и 7 години по-късно, от 1993 година, е и един от първите ми успешни опити да пиша в бял стих. Само преди да го прочета, да си довърша мисълта, че малко отидох в страни. Това, което казах за подреденост, ще видите, че на стихотворенията съм посочил и от кога са. Построил съм ги хронологично, т.е. тази книга, както и Галя правилно отбеляза, много лична. Аз настоях отзад на задната корица да се добави и страдана като поезия. Тя е и малко ли много разказ за моя живот в стихове. В случая сега в бели стихове. Сълзата. Нечия сълза лежеше на паважа и може би бързаше да се изпари, преди да я стъпка под метка. Спрях и я попитах, чия си ти и откъде си. Сълзата въздъхна и рече: аз съм капка от морето, което не е до колене. Аз съм частица от дъжд, който закъсня да завали. Изпусна ме един човек, който разбра, че приказките му вече са мъртви. Дълго го чаках да се върне и да ме скъта отново в зениците си. Дочакахте. В този миг ме тласнаха в гърба, прегазих я, залипнах крачка две и забравих за случилото се. Продължих нататък широко и глупаво усмихнат. И така, годините си минаваха малко след 1993-та. Имах щастието да срещна своята съпруга, да създадем едно хубаво семейство, да родим две прекрасни дъщери, които в момента са тук. И имаше доста дълъг период, в който почти не съм им писал стихове. После живота се завърта по някакъв начин. Писането при мен, не случайно това съм посочил и в последната част от книгата, защото тя не е само стихосбирка, един стъпен човек. Писането на поезия при мен е начин да се спася от напора на чувствата. Затова съм написал там, че това е един интелектуален вулкан, чрез който изливаме своите чувства. Днес си го мислех това нещо и даже го споделих с моята приятелка и колежка Лиляна Паскалева, че доколкото знам, поети почти не си спомнят да са умрели от инсулт или от инфаркт. Вие сещате ли се за така нещо веднага, така поне не се сещате? Убиват ги в война в Гърция или някъде другаде. Но да починат от инфаркт или от инсулт май е рядко и знаете ли защо? Защото преди да се пръснат отвътре, да им се пръсне сърцето или нещо в мозъка, да получат кръвоизлив, те взимат лист и почват да пишат. Истина. Излиза им отвътре на това нещо и за мен писането на поезия е било преди всичко начин на оцеляване и на изразяване на това, което вътре в мен клокочи. Ще убия. Тоест, когато вулкана е бил в някакво заспало състояние, може би, не се е налагал и не съм писал стихотворение. Точно като вулкан. Може да звучи високопарно, извинете, ако е така, но аз така го усещам като процес или по-точно като потребност, не като процес, като потребност. Когато се появи тази потребност, тогава пише и затова има периоди, в които вулкана е бил по-активен и в рамките на една година съм написал, да речем, 10-15 стихотворения, от които 5-6 са включени в циклосбирката 2006 година, например. Така,
Това е, що се отнася до потребността, а в поезията ми винаги малко-много са влизали неща, които съм ги преживял и са минали пречупени естествено в стиховете, като някаква идея, като някаква алегория и нещо такова и следващото стихотворение. А това е стихотворението «Пропаста», за което вече ще имам удоволствие да поканя тук присъщата актриса и моя дъщеря. Добра смисъл отпред да застана. И първо искам да благодаря на всички, че сме заедно тази вечер. И да благодаря на татко за това, че толкова винаги през целия ми живот си ме подкрепил да следвам мечтите си, да съм смела, да се изразявам свободно, да не се отказвам. И просто да кажа, че съм безкрайно щастлива, че днес мога да застана до теб в такъв момент, в който ти споделяш своето изкуство. И... Пропаста. Тя беше бездънна, безбрежна, тъмна и топла. Истинска пропаст. Склоновете й бяха стръмни. Долу блещукаха като диаманти, като звезди в нощта, съкровените тайни на света. Тя примамваше и ужасяваше, съблазнително щедра и толкова непознат. Той беше любопитен и горд. Искаше всичко да знае, всичко да опита и да остане невредим. Ходеше небрежно по ръба и съзърцаваше пропаста, убеден в своята непогрешимост, сигурен в своето равновесие. Но се подхлъзна. Той се катереше нагоре, към изгубения ръб, задържал се в издатина по склона миг преди да потъне. Ръцете му трескаво пипваха скалата, търсеха опорните точки. Спомените му се спускаха като лияни и той се вкопчваше в тях. Пълзеше, а камъните беряха пръстите му и около челото му се увиваха тръни. Той стоеше отново на ръба. Без басен. Беше победил себе си. На една малка, тиха пустота обземаше сърцето му. Защото се бе страхувал, а може би и надявал, че пропаста ще протегне нежна длан, ще го погали по кръка и ще го дръпне надолу. Завинки. Казах за вулкана, за тази потребност, която идва от преживяното, разбира се, и от чувствата, които изпитвам. Но... едно от любимите ми изкуства е музиката. И тук е момента да отбележа, че някои от стихотворенията ми, включително от най-добрите ми стихотворения, са написани, докато съм слушал нещо, някаква музика, която да речем, че пробила дупката, за да тръгне лавата нагоре и да се получи поредното стихотворение. За мен музиката е нещо изключително... то за всеки е нещо изключително. Ще да кажа нещо повече, нещо изключително, не знам съм какво, но това е достатъчно само да се каже изключително. Много се радвам, че сред нас са и много добрите ми приятели Татяна и Евгений и те ще бъдат така добри, надявам се, да уважат всички ни с едно изпълнение, което аз самия не знам какво ти свиря. Така че да ги аплодираме и заповядайте. Добър вечер и от нас. Искам само да кажа така думи. Ние сме много щастливи, че можем да бъдем тук. С Румен сме приятели от много години. И
даже това си говорите деца, с децата, те аз ги последно помня като малки деца, после живота така малко ни раздели, но приятелството си остава завинаги. И съм изключително щастлив, че мога да го приветствам с това, което е направил. Аз между другото не се очудвам, че това го е направил Румен, защото той е изключително отдаден на всички видове изкуства и е много търсещ, много така, любопитен към всичко на този свят. И много се радвам за това негово страхотно постижение. Надявам се да още много такива книги да има и моменти, които да той да споделя с нас. Ние малко се натрапихме тук, на Румен, но се натрапихме малко. Аз му предказвам, му казвам, Румен, че искаш ли да дойдеме така, да дойдем да ти свириме нещо. Ще го направим с голямо... Извинявай, не прекъсвам, обаче моята реакция не беше... О, не! Напротив! Да. Ти би свириме едно парче от любимите, може би, класически произведения, които много ви се слушат хората. Така се мисля поне ние. Което се надяваме да бъде много в тон с поезията на Румен. То се казва... любовен поздрав, обаче в случая може, любовта има всякакви измерения, да. Всякакви аспекти и това е идеята на самото произведение, любовен поздрав от Едуард Елгар. Значи в случая става въпрос за една любов към поезията, една любов към приятелството, една любов към хората, към семейството, към децата, към внуците, към природата. Прекрасни приятели.
Благодаря. Минаха години. Запреча някаква рубрика, нищо. И след онова изригване, което там ми продължи доста години, 26-та, 27-та, 28-та година, после имаше някакво затише, след което настъпи, така да кажа, една нова епоха в моето творчество. Както и да я казах, нещата са свързани и с личните ми изживявания, и с вдъхновението, ако щете и с това, кога музата каца на рамото, кога не ще. Стихосбирката е разделена не случайно от мен на два цикла. Първият е малко по сборен, така да го кажа, цикъл Обречен, защото започва с стихотворението Обречен. Втори обаче и хронологично, и емоционално, и поетично започва с стихотворението Постидно цвете. И всъщност тази стихотворка, затова се и казва Постидно цвете, едно заради тази нова епоха. И второ, защото станаха повече на брой стихотворенията, така че да могат да бъдат издадени в стихосбирка. Не ще да бъдат само десетина. Такива, които, разбира се, да се заслужават да бъдат споделени с другите, защото стихотворенията, както и всяка творба, със сигурност така са и картините, но не знам, защото никакъв не бие в рисуването. Със сигурност така е и при композиторите с техните музикални творби. Всяка творба е като дете за този, който я е създал. Някои деца са много умни, много красиви, други много ги обичаме също, но да речем, че по-малко ги показваме на другите хора, когато става въпрос за художествени произведения. Не дай се Боже, разбира се, когато говорим за децата ни, за нашето потомство, тогава всичките са ни еднакво мили. Пустинно цвете. Пустинята цвете стои, обвеяно от самотните пясъци, обгорено от завист и злоба, обругано от стъпките на безчестието, обвито от тишината на безчувствието, обгърнато от мрака на забвението. Непокорно цветето стои, неистово вплело корени в прегръдка с земята, неотолимо всмукало капка влага, ревниво свило листенца, невидимо очакване да бъде открито. Страннико, поспри, пред теб е пустинното цвете. Дай му две шепи вода, погали го с поглед, а то ще се разтвори и ще те дари с най-чудното ухание, защото е цветето на надежда. Тази книга съм посветил на цветята в моя живот. Това, че наложихте, наложихте и Лили, и Татяна, и Евгений, и че сме тук заедно, за да споделим това, което аз съм искал да споделя. Повечето ми стихотворения са в интерес истината любовна лирика. Има едно послание на потомците, което няма да го чета. То е капсулата на времето, отиде в Антарктида. И някои други неща, които съм писал от време на време, които е все пак не са любовна лирика, са нещо различно. Но на Пустинно цвете реших, че ще бъде общо взето тематично в тази посока. Слава Богу, вдъхновение продължавам да имам и знаете,
че на профила ми в Фейсбук публикувам стихотворения, включително вчера или онзи ден имаше пак. Но на 8 март, то започна от 7 март вечерта всъщност, да го мисля за 8 март какво да поздравя дамите. И на 8 март сутринта вече след някакви редакции беше готово, аз го публикувах. Стихотворението публикувах на профила ми, не знай на богиня. Дай Боже да влезе в нова стихосбирка и ако мога да разчитам на високия професионализъм на Галина Попова и на прекрасните картини на Галя Петрова, за което им благодаря, ще работим отново заедно. Незнайната богиня е пак, може би, една, не може би, със сигурност и ретроспекция, до някъде изповед, до някъде извинение и най-вече преклонение пред дамите, пред цветята в моя живот. Казвам го от гледна точка, разбира се, на естеството на стиховете, които съм писал. Така че ще ви го прочета и него като един анонс и обещание за това, че ако имам творчески сили, да сме живи и здрави. Кураж ми се намери добре и се е получило или не, това не е толкова страшно. Важното е, че кураж имам. Така че някой ден може би то ще влезе в книга, но при всички положения днес ще го прочета изцяло, защото на 8 март обещах, че финала ще го запазя за днес. Незнайна богиня. Някога млад влязох в градината ти, незнайна богиньо. Блестяха пъстри цветята, всяко опиваше с чудно ухание, всяко търсеше миг светлина, капка влага, къще обич. Колко тичинки опръсках с небрежност, колко венчелищата неволно откъснах. Някога, млад, влязох в реката ти, незнайна богиньо. Прохладно нежни бяха водните струи. Всяка носеше ми ловка и тръпнах при всеки допир. В колко подводни скали се блъснах, колко мечти удавих. Някога, млад, влязох в лабиринта ти, незнайна богиньо. Пребродих коридори с чуден звън, танцувах в сияйни зали, приютиха ме топли постели. Колко грешни посоки избрах, колко капани прескочих. Някога, млад, поех постъпките ти, незнайна богиньо. Виждах твоите превъплащения, чувах техния смях и ридания. Колко пъти те настигах по прашните друмища на времето и после те губех. Някога тръгнах към теб, остарявайки в търсене. А ти си на дъх разстояние, моя богиньо. Наоколо и навсякъде и твоето име е жена. Благодаря ви от сърце и благодаря и на теб. Оставихте сам да се справиш с нелеката задача, въпреки че усещам го и е напълно нормално човек да се вълнува. Надявам се да ви е харесало. Със сигурност ви препоръчвам бавното четене за душевна установка, да останете сами с книгата, защото по един начин се случва наживо, съвсем друго е личното. И за всеки, който обича поезията, знае, че с книга в ръка е наистина специално и силно усещане. Благодаря. А сега всички, които желаят, моля, заповядайте за кратък автограф. Да. Кирил Чубодителя на младежки сърца и пожелание за щастие. Много ти благодаря. Да си жив и здрав и пак ще чакам. Благодаря. Ами, по-лекни, въпреки че не бях много притеснен, честно казвам, но... Беше по-лекно. Леко приличи сега.
Поздравление! Мерси! Ние си взехме две книжки. Една за нас и една за Стефан Файн, който ми е много искам да му е книжка. Така че, после ще се снимам. Супер, благодаря много. Почили с моя интелект. Не уважавай. Детето предишно е? Да, добре. Всичко е добре. Ай, сега ще карта, че имам. Благодаря. Благодаря. Моите снимки не са гордите. Това аз какво е директно? Все пак. Еми. Благодаря. Друга. Татко, здравей, татко. Първо искам да те поздравя за този нов успех в живота ти. Много сме горди с теб. И искам също така да ти кажа, че ти благодаря, че ни вдъхновяваш да не се отказваме от мечтите си, да търсим красотата, смисъла на живота и общо взето винаги да бъдем така позитивно настроени във всеки един момент от своя живот. И това винаги ражда нещо красиво, както разбрахме, така че благодаря ти още един път и честито! Ние съм да напълно съгласна с това, което Ина казва, много, много ти благодаря и съм много вдъхновена от теб и от това, че успя да сбъднеш тази своя мечта и това наистина ме мотивира и аз да продължавам да следвам собствените си мечти, за което също ти благодаря, че винаги си ме подкрепила в тях, никога не си се усъмнявал в мен и се радвам много, че имаме възможността днес да сме ние до теб в бъдането на твоята мечта. Така че, да, гордеем се с теб, браво и честито. И обичаме те.